Здравейте! Днес ще ви покажа как да работиме с Cam Studio. Много е лесно. Пускаме си Cam Studio и първо трябва да направим настройките. Влизаме тук и задължително поставяме едно тикче тук на аудиофон микрофон и правим на видеото, ако искате, си го правете, но на курсора е много по-хубаво. Задължително. Това трябва да е вместо така трябва да е по-хубаво. Това на контекст. Това по-хубаво. Така ли? Не знам. Аз предпочитам да е така. Тук може да се ги сменяте. Може така. И мисля да ми е на лилаво. Хубав цвят. Или не. Мисля да ми е на черно. И там вече си го правите. И сте готови. Окей? И ако искате да си пуснете Cam Studio, е това червено кръгче натискате и ви се снима видеото. А ако искате да спрете да го запаметите, ето тук и си пишете, там ще ви излезе едно квадратче и си пишете как ще ви се казва и си го намирате в папката, къде сте изтегли Cam Studio. Благодаря за гледането. Надявах се да съм ви бил помогнал.